Сега сменяме отново темата. Русия и Украина се обвиняват взаимно за свалянето на товарния самолет в Белгородска област. Украина поиска международно разследване на случая. Русия отговори, че трябва да се разследват престъпленията на Киев. Самолетът се разби вчера близо до украинската граница. Според Русия 65 от 74 души на борда са били украински военнопленници. Да видим обобщението от новините и ще влезем в студиото с разговор. Русия казва, че украинците били превозвани към граничния район за предварително договорена размяна на военнопленници. Руснаците твърдят, че са предупредили Украина за полета. Украинската страна беше официално уведомена. Искам да подчертая това. Официално предупредена 15 минути преди самолета да навлезе в зоната. Украина казва, че това не е вярно и предупреждение не е имало. Киев не признава официално, че са свалили самолета. От украинска страна заявиха, че ще свалят всеки самолет, който преценят, че представлява заплаха. Правителството в Киев се съмнява в версията на Русия, че на борда е имало десетки военнопленници. Ако руснаците имат видеозаписи или снимки, които да показват къде са нашите военнопленници, нека ги предоставят. Не виждаме никакви индикации, че на борда на самолета е имало толкова голям брой хора. Русия обяви, че са намерени и двете черни кутии на самолета. Украина казва, че не може да се има доверие на информацията, която идва от Кремъл. Обеден съм, че ще стане същото, като със смъртта на военнопленниците в Оленивка. Руснаците ще направят гръмки изказвания, след което няма да допуснат никой на тяхна територия. Няма да предадат никакви материали за анализ и ще заявят, че е виновна Украина. Според Женевските конвенции по време на война, отговорност за живота и здравето на военнопленниците до тяхното освобождаване носи страната, която ги държи в плен. Влизаме в студиото вече в разговор с авио експертът Тодор Иванджиков и професор Михаил Станчев преподавател в Харковския университет. Наши чести гости сте и двамата уважаеми господа. Добре дошли. Добро утро. Добре. Сега пак ще си говорим по недобра новина, по доста притеснителна информация. Първо, поглеждам към вас, господин Ванджиков, тези кадри, които наблюдавахме и в репортажа от новините на международните ни редактори. Сега ще завъртим кадрите от самата самия взрих на, на самолета, за да ги видим как, каква може да е причината, какво виждате вие като авиоексперт и как така изведнъж случайно пък се снима това видео. Ами, виждаме, че времето е хубаво, така че метеорологичните условия не са били лоши. Тоест, а, това не е причината. Това не е причината. А, виждаме един дим, който тук показахте, а, близко до самолета. И по кадрите, които не знам дали ще ги покажа, дали ги имате, но аз си порових с нощи доста, а, видяхме, че в опашната част е стреляно. Тоест, има, имало е взрив и е стреляно по този самолет. А Въпросът е вече тук е политически, от коя страна и как. А по другите кадри, в които виждам, че вътре хора не е имало. Черните котици са намерени, обаче... А това може да се каже категорично. Между другото, да, излезе информация, че е има ракети, а не военнопленници украински а, в този сега, самолет. Да, има... Само, че в тази ситуация е много трудно от да известно кажа, време да да кажем, се ракет, ориентираш, кое е истина. Но поради липсата на тела около самолета останките, да. не мога да кажем, че има 80 човек или повече 80 човек в този Казвате самолет. Казвате, със сигурност би следвало да има останки да. от. Да, отбора. да, да, да. Виждал съм доста катастрофи. Черните кутии ще бъдат прегледани, но това са военни. А, в момента в конфликт, нали знаете, който брои резултатите от изборите. Съмнявате се. Да, че... Съмнявам се, ще бъдат обективни. Едва ли ще бъдат поканени, както украинците канят да бъдат прегледани от независими експерти от Европа, както направиха в Япония преди няма и месец. Поканяха веднага англичани, германци, до част в разследването. Това е мази катастрофа на летището, което коментирахме в, в, да. в студиото ни. А, така че тук определено е военен акт. Защо и как? Това вече се покаже в бъдеще. Професоре, давам към, е, на вас. Аз съм напълно съгласен, защото а, вижте какво. Става Бързана, които Руснаците започнаха да коментират буквално след 2 часа след катастрофата, обвинявайки Украина. А, аз ще задавам въпрос: могаха ли украинците да ударят самолета? Могаха. Могат ли руснаците да ударят самолета? Могат, защото него и не стрелят. Това е 300, 3, така наречена 30-километрова зона. Обаче, правилно каза, че нямаше тела. Защо Международна комисия? Тя ще бъде най-обективна. Иначе и сега на съвета за сигурност ще се обвиняват Русия и Украина. Истината няма да бъде ясна. Само след експертиза внимателно проучване. Аз бих предложил, например, што? Што, ако сме ударили самолета с нашата виноплени, добре, планирахме ли обмяна на военнопленни? Ни ще ви дадем живи 65 човека, дайте ми мъртвите. Ще направим експертизи, ще разберем. Ще го направят ли Никога. Така че аз ми е ясно, че там военно е второ. А, аз а, живея в Харко колко години. Аз не съм занимавал с обмяна на военно но познавам всички тези гранични пунктове, където в Гоптик трябваше да бъде обмяна. Как военно-транспортният самолет, който ушким трябва да достави там? Ми то са 40 км, Ил-76. Е то то не аз... може да лети за тива. То няма къде да седне. Е, Трябва да седи най-малко в Белгород, от ако има възможност, защото не всеки летище е приспособено. И да, да се правят обмените. С влакови ги правят, с автобуси. Защо? Защото това са 65 човека. Предишните, когато правяха, имаха 20 uh, охранители, нали, полицаи руски. А сега само 3. А, например, ако сме 65 военнопленци, ми не е проблем да вземем самолета, да арестуваме екипажа и да летим на Киев. Никой не, няма да го прави такива неща, защото това не е безопасно. Тя може да стане наистина да вземат самолета и да тръгнат към Украина. Господин Ванчайко, в такива ситуации от коя страна а, може да се инициира международно разследване? Това ми е любопитно на мен. особено в ситуация, в която имаме воюващи страни, Русия от и на... Украина. Може от и на, ли Украина? От двете страни. Може да. Може да поискаме да въпрос въпроса е... Въпрос е... Русия дали ще ги допусне. Това е, да. Как ви аз, се струва? Аз не вярвам при военен конфликт Русия да допусне не. независими експерти, където дали било европейци, дали било, например, китайци, все пак да има или в някакви други държави, които не са а, от Извинявам, НАТО. Извинявам, собственото министерство на извънредните ситуации ни допуснаха. Изгониха журнали... журналистите веднага от събитието, линейки, и колкото разбирам, пет тела са намерени а, в крайна сметка. Тези пет тела... Да. А... Най-вероятно са на екипажа. Екипаж. На екипаж да. да. А с черните кутии какво се случва? Черните кутии се пращат за разчитане. Но това го прави и руската страна в случва. Да. А, руската страна, разбира се, и то най-вероятно е специален отдел, който разчита военните черни кутии с зона и въобще е секретни. Така че тази информация може да се манипулира и да въобще да не се допусне. И още нещо, винаги, когато имаме такива самолетни инциденти и стигнем до темата с черните кутии, въпросът към вас, експертите, е какво ще покаже черната кутия. И тук пак този въпрос да поставим. Какво така. ще ни даде като информация? А, двете черни кутии. Едната ще покаже всички параметри на самолета. Последните секунди какво е станало. А, коя система Чисто като Казало, технически. Чисто технически. Другата черна котия ще покаже какво, Екипажа си Ре, казали в последните секунди. Как... Може да се видяли, може да се чули, може да кажат. Тоест, чуваме и разговора вътре. Чуваме в вътре да, Що което наистина ще ни подкаже какво е станало в точно последния момент и в, а, дали е било технически проблем, дали е било удар. 100% веднага ще има някаква реакция от екипажа. Добре, професоре, какво може да добавите още? В чисто международния анализ, геополитически анализ имам предвид. От геополитически план защо Русия започна така активно да прави това, това е информационната ИПСО. Защо? Защото да покаже, че и е, днеска не се съмнявам, че е, представителна на Руската федерация в Съвета за сигурност ще иска е, Украя, е, този е, акт да бъде характеризен като международен терористичен акт. За да накарат, фактич, да покажат, че естествено Украина е терористична държава така, и да се Главната цел... Това ли да ще при... според вас, наистина? Да. да, да при... и главната цел да изолират, да, да, как да кажа, да блокират поставките на военната помощ за Украина. Защото в същия ден в Рамштайн, в онлайн формат, да. говореха за така наречената артилерийската коалиция, за да се предоставят съответни уреди, снаряди, обслужване за и противовъздушната отбрана на Украина. И аз не се съсъмняв че тази година ще бъде много напрегнато и у Европа най-накрая най се събуди, защото докато американците разбират там в Сената и в Конгреса, а Европа ще бъде... Ама там има, ще има забавяне, между другото. Ще има Защо и ще има Защото всичко зависи от Конгреса вече в Съединените вижте какво? американски щати. Рамштайн 18 в път се срещат. 18-та среща в Рамштайн, ще е как не могат да решат какво да ни дадат. Путин един път се срещна с Ким Чен Ин, това не да е всичко, което му трябва. Един път се срещна с китайски и с ирански, е дори не се срещна. Сега, господин Ванджико, връщам ви пак на авиокатастрофата. Какъв е този самолет? Всъщност не, не разказахме. Какъв е този е на практика самолет? Е-86 е товарен самолет по принцип, с който се прекарат а, или техника, или трупи. Военни трупи. А, в Русия в момента имаха около 120 самолета такива. Останали. А, до, доста добър по принцип. Защитни системи някакви, знам, не. не, не. не. не, не, не. не, не. Ма, макар, че в миналото доста от а, цивилните самолети, дори Ту-54, Ту-134, почти всички военни цивилни самолети, са били пригаждани и имали, са имали установка, евентуално да бъдат много бързо направени като военни самолети. Каква е разликата? Това е много интересно. Или поне за мен като не експерт. Разликата между военните самолети. Усмихвате се, съжалявам, ако ви звучи глупа не, въпроса, но наистина не всички сме експерти. Разликата между военния самолет и товарния. Какви допълнителни специфики има военния самолет а, в отношение на слага сигурността? Слага се оборудване, както нали, казано на 134-154 страна. Допълнително оборудване като картешници, разни ракети, евентуално а, установки, които да се пускат за разсеване, ракети, за разсеване ракети, които целят този самолет. Да. А, така че тези самолети така, така са мислени, че да могат да станат бързо военни самолети в случай на война. Но в случая не, този не. не е с О, пред... допълнителното. Предполагам. Снаражение. Не, този е 86. В, в, в рамката... Имаше дискусия този самолет дали идва от Сирия. А, също а, оказа се, че самолетът който е 86, който е пътувал от Сирия, не е същия, защото е малко друг цвят сив. Да. Този и останките са с бяли, така че а, а, този самолет определено не знаеме с каква цел е бил там, но едва ли е прекарвал а, пленници за размяна. А, сега се включвам по-скоро в него, в а, другата фаза политика, където определено избягвам, но а, може би да се спре тази размяна на пленници. Казва, че списък от пленници, които ушкин те са водили, някои от тях вече са дадени или са починали. Mm -hmm. Така че има доста... Те публикуваха списъка на До тези е. ушкин, които са загинали. Значи, един е от Харков. Коваленко Андрей. Аз не го познавам лично. Ще това mm -hmm. да ви попитам дали го познавате. Не. Той е макар, че същата фамилия, като на моя бивш заместник. Но той каза, аз на 3 януаря му обменях, аз съм в Украина. 17 човека от този списък още на 3 януаря бяха в окрая. Така че това е Симонян и другите пропагандисти, които показа, първо, че нямат право. Това е военно престъпление да се показват списъци на военните и да се дава информация за тях. Така че тук лъжа на лъжа върви. Аз разбирам, че това няма да стане утре и, и, и не знам кога де, де факто ще стигне. Помните ли, когато с този кобиш самолет, който децата е... Uh, новозеландския самолет, нали? Какво казаха руснаците? О, ама това са украинци, тет-тет-тет. Колко мина? Две години? Най-накрая Международната комисия установи кой го направи. Са. Не, не, това е и също. На малай да, припомнете между другото, да. 7, Boeing 7, 7, 7. Транспортите самолети, за които говори, говорят ти каква е разлика между военни и военни самолети. Вие ми се осмихвате, хей, аз не съм... разликата е както между трактора и танка. Аз съм една такава шега. Да. Всеки един трактор, който се прави в Искам да ви кажа, че тази част от разговора ще запомня за винаги и вече няма да си позволя да ви питам каква точно е разликата. Да, Истина, да, че да, ми беше любопитно какво беше има допълнително като военно снаражение, като специфики да, си, наистина. А, но да, разликата като танка и трактора. Професор, благодаря ви, че бяхте тук. Господа, в последната една минута, професор, кажете ми какво става в Харков. Преди да влезем в ефир, казахте, че колко ракети са ударили сега дни. Ударях, а, в Харков? 12 ракети ударяха в два основни центъра на града. И то баш центъра. Давно не се го пъе. И а, района. А, значит, а източния район на Харков, покри авиационния институт, където аз съм живал 20 години. Просто виждах кадрите, виждах училището на сина ми, ударено пазара, който съм ходил да търгувал, на всичко унищожено. И жилищния блок, там нашата приятелка живееше, да. само че в съседния, слава богу, тя е жива. Пак, тя вече втория път е бомбардират. Най-напред, където тя живееше в Салтовката, тя се премести, тя една година живява в апартамента да, мой син. И сега живее в апартамента на, на, на жената на сина си. Добре, тези хора няма ли в един момент да се евакуират и да, да, да се опразни. Ами част да се евакуира. Вие разберете, харко ще бъде постоянно под тези неща. Близките години. Именно заради това логичното да. е да се евакуират а, хората, да. не може да, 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 да евакуираш цял град там, над 1 милион и половина. Разбирам. Просто трябва да се спрят. Трябва наистина света да разбере. Путин няма да спре. Благодаря ви, господа. Ако искате финално изречение, сега ви давам възможността. Аз само възможност. да допълня, да? че колеги, авиационни инженери идват от Харков, България. И Ни ние им помагаме през червения кръст, се обаждат и им търс помага. Гледаме да намерим работа в България, да им помогнаме. Имате и такива, Имаме и такива колеги, колеги от Украина. Да. Благодаря ви много, господа. Много любопитен разговор за мен. Освен, че научих разликата между военния и товарния самолет, ще се, разбира се, трябва да. да има усмивка винаги. А, но да, дано 24-та година да е мирна година, т.е. да се стигне до момента, в който войната в Украина да приключи. Индикациите за това, за съжаление, обаче не са особено много и позитивни. Продължаваме с реклама и новините, уважаеми зрители. Останете с нас до финала на твоя ден.